3 съвета как да попълваме и подаваме справките по член 73 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица, без грешки и забавяне. Здравейте, прекрасни хора! В това видео искам да ви говоря за една от най-отговорните и трудни задачи, които ни предстоят като счетоводители. Попълването и подаването на справките по член 73 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. Както знаете от този закон, всички платци на доходи, които са предприятия или самоосигуряващи се лица по смисъла на Кодекса за социално осигуряване, трябва да изготвят и подадат справки по образец за изплатените през годината доходи и за удържаните през годината данък и задължителни осигурителни вноски. Това се отнася за доходи от трудови и извън трудови правоотношения, примерно граждански договори и хонорари, доходи от наеми, ренти, дивиденти, продажби на имоти и други, както и за доходи от прехвърляне на права или имущество. Справките трябва да се подадат до 28 февруари на следващата година. Това означава, че до 28 февруари тази година трябва да подготвим и подадем справки за всички физически лица, на които сме платили доходи през 2023 година. Това може да се окаже голямо предизвикателство, особено ако трябва да се направи за голям брой служители, наемодатели, изпълнители по граждански договори, ако имаме покупки на активи и услуги от физически лица и така нататък. Затова в това видео ще ви дам няколко съвета и насоки, които да ви помогнат да се справите с тази задача без грешки и забавяне. И така, как да попълваме и подаваме справките по член 73 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица без грешки и забавяне. Съвет 1. Подгответе се предварително. Не чакайте последният момент, за да започнете да попълвате справките. Това може да ви изложи на риск от пропуски, грешки или технически проблеми. Най-добре е да започнете да се подготвяте още от началото на годината или поне от началото на месец февруари, като събирате и проверявате всички документи, които удостоверяват доходите, които сте платили на физически лица, като служебни бележки, договори, сметки за изплатени суми, фактури и така нататък. Като следите за промените в законодателството, които могат да повлияят на облагането на доходите, като нови данъчни ставки, нов процент нормативно признати разходи, данъчни облекчения, необлагаеми доходи и така нататък. Като използвате софтуерни програми или онлайн платформи, които ви помагат да въвеждате, обработвате и съхранявате данните за доходите, а също така можете да използвате една съвсем обикновена таблица в Excel за предварителен разчет на изплатените доходи. Като планирате времето си и разпределяте работата си по приоритети, срокове и отговорности. Съвет 2. Попълвайте справките правилно и точно. Когато попълвате справките, трябва да бъдете много внимателни и точни, за да избегнете грешки, които могат да доведат до неправилно облагане, глоби или съдебни спорове. За да попълвате справките правилно и точно, какво трябва да направите? Трябва да следвате инструкциите и образеца, които са публикувани на сайта на Националната агенция за приходите, като попълвате всички задължителни полета, като ЕГН, имена, адрес, вид и размер на дохода, удържан данък и осигуровки и така нататък. Като проверявате правилността на данните, като сравнявате с съответните документи. Използвайте калкулатори или формули, правете аритметични и логически проверки и така нататък.
като отчитате спецификите на различните видове доход, като например необлагаеми доходи, доходи от продажба на имоти, доходи от дарения и така нататък. Като спазвате правилата за закръгляване, като например закръгляте доходите, данъка и осигуровките до вторият знак след десетичната запетая, като прилагате правилото за математическото закръгляне. И като попълвате справките за всеки получател на отделен ред според видовете изплатени доходи. Съвет 3. Подавайте справките на време по електронен път. Когато сте попълнили справките, трябва да ги подадете до 28 февруари в Националната агенция за приходите. Можете да го направите само по един начин, по електронен път в портала за електронни услуги на НАП, като използвате електронен подпис или персонален идентификационен код, освен в редките изключения, когато законът позволява подаването да се извърши и на хартиен носител. За да подадете справките по електронен път, какво трябва да направите? Най-напред да регистрирате в портала на НАП своя електронен подпис, който да използвате за идентификация и подписване на документите, ако все още не сте го направили, или пък да регистрирате упълномощаване от лицата, от чието име ще подавате данни, и това упълномощаване да бъде потвърдено от служител на НАП. След това да изтеглите и инсталирате софтуера за подаване на справките по член 73 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица, който е достъпен на сайта на НАП, в случай, че няма да използвате други софтуери. След това да въведете данните за справките в софтуера или да ги импортирате от друга програма, като например от ТРЗ софтуера, с който работите. На следващо място да проверите данните за справките в софтуера и да ги коригирате, ако има грешки или пропуски. След това да прекачите файловете, да ги подпишете и да ги изпратите, използвайки електронен подпис или персонален идентификационен код. Следвайте инструкциите на екрана и запишете или отпечатайте потвърждението за успешното подаване на справките. Надявам се, че тези съвети ще ви бъдат полезни и ще ви помогнат да се справите успешно с справките по член 73 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица без страх и без да пропуснете срока за подаване. Срокът е 28 февруари, а не до края на месец февруари, така че внимавайте. Тази година в календара има и дата 29 февруари, но тя вече е извън законоустановеният срок за подаване на тези справки. Ако имате въпроси, не се колебайте да ги оставите като коментар под това видео или да се свържете с мен за напътствия и съдействие. Пожелавам бърз, счетоводен успех!